Знака! Здравейте, подобрители на Бокс 7, аз съм Знака и днес играя с Лапълс. Малко ще поразцъкам за кеф. Не съм много добър тук, просто игра за кеф. Тука има... Тука може... Днеска нито ми заснял на Майнкрафт, нито на нещо подобно, но ме мързи. Да, подсказва ми играта къде мога да... Ама га не виждам. А да, ето. Има някой доста елементарен раз, дето... Нали, ще извадят очите направо, ама... И свърши. И на второ място. Та сме би с малко по-малко от 1000 точки. Някъде към 700-800 точки, ма би. Взех 75 коинса. За дето съм бил. Ще изграя някъде около още 2-3 игри и ще спирам. Надявам се с нощния лайвстрим да ви харесал. Беше доста лудо, така да се каже. И почваме пак. Къде? Айто. То тък му ми го показа и аз го намерих. Да, ето пак може. Така. Така може. Така. Но ма кеф тая игра, помага поп. Да, той не го видях. Добре. Чакайте се. А да, ето тук има. Тук има. Тук има. Някакъв път направо като почне, нямам спиране обаче. Да, тук. И сега съм на последно място. Омага! Трябва да се задобрея много. Няма, бе, няма да ме бича, бе, аз ви казвам. Ще спечеля. Final Shutdown чух. Омага, другите имат още време, то сме първо място, направо. Направо накъса от всякъде. Малко мисля да преместя екран, чето и така. Слапълс. Да, нали Слапълс биш? Няма значение. И сега... Местим първо тук. После тук. И правим двойно. После... Тук. Така. Якото комбо. После тук. Сега запецнах. Да, ето тук, щеш да ми изкара очите. Тук. Мощен съм. Мощността ми свърши. А, не. Все още имам време да докажа, че съм номер едно. Света. О, няма време вече. О, добре. Направих яка комбота.
Охо, точно така, давай. О, да, о, да, последния момент на първо място. Да, това беше много добра. Супер скоро. The best game in the world. Още ще играем. Такова комбо, такова нещо не бях правил. Не, бях правил всъщност. И да видим как можем да започнем. Ето така. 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 Но от вас ме питаха, сега се сетях дали ще правя пак лайвстрим скоро. Да ви кажа, няма да е много скоро, защото лайвстрима много време отнима, първо, което е. И второ, и да го правиш и през някой почивен ден. В смисъл, защото съм надаскал. Оф, трябва да се съсредоточава, мага. О, ще загубя така. Да, иди, ще ми изкараш очите направо. Тъй. О, да, о, да, о, да. О, мога да ще викам от да, като в момента падам тотално. Да, но някой комбо ми даде, да, но... О, мага, никакво комбо. Нямаше комбо. О, мага, аз забрах да преместя екранчето. Съжалявам. Да, тия тук пръскат направо. И да, аз съм на последно място. За жалост. Да, мисля това да е край на епизода. Благодаря, че ме гледахте. Днеска ще бъде просто мага поп. Ще ми се записва друго, нямам време. Чао!